Убедени в стремежа Хасково да бъде един модерен европейски град с качествена инфраструктура, зелена градска среда, умни екологични решения, за интегрирано регионално развитие, насърчаване на инвестициите, иновациите и модернизацията в интерес на хората, за равностойна достъпност на системите за обществени услуги. Тук сме, за да покажем, че и младите хора също имаме глас, имаме мнение, имаме и идеи за решаването на много от проблемите, пред които Хасково е изправено. И като казах, част от инициативната група, която подкрепя кандидатурата на инженер Иванов, искам да ви представя тези, които сме в момента тук пред вас. Госпожа Тонка Атанасова, инженер по професия, 23 години работила в системата на околната среда, 7 години директор на РИОСВ, както и една година съветник в Министерството на околната среда и водите. Госпожа Светослава Стоянова, общински съветник, вече 4 подред мандата. Госпожа Петя Гайдаджиева Юкселай, специалист по европеистика, заклет преводач от немски език. Доктор инженер Сейхан Мимун Али, комуникационни системи и мрежи инженер по това. Господин Кирил Сарчев, икономист, председател на тракийско дружество, член на централното ръководство на Съюза на тракийски дружества в България. Господин Георги Георгиев, икономист, и аз, Теодор Тодоров, собственик на Агенция за организация на събития, водещ и пиар. Освен присъстващите тук, дами и господа и уважаеми колеги, като подкрепящи кандидатурата на господин Иванов и част от инициативната група, застават и доказани имена като академик Георги Марков, историк, автор на множество публикации, книги на историческа тематика. Академик Васил Гюзелев, историк. Член-кореспондент Иван Границки, издател, публицист, бивш депутат и обществен деец. Професор Ван Панайотов, член на Европейският парламент. Красимир Премянов, председател на тракийски дружества в България. Димитър Томов, писател. Всички тези хора в хода на кампанията ще присъстват в Хасково, ще разговарят с гражданите и ще провеждат срещи. Сега мисля, че е редно и момента да дам думата на господин Георги Иванов, кандидат за кмет на община Хасково. Преди всичко искам да кажа добре дошли, тъй като в продължение на 7 години и малко отгоре така се случи, че много събития имаше в Хасково, много неща се случиха, някои се унищожиха, други се съградиха, но за мое съжаление и може би на част от гражданите, които все още имат вяра в мен, нито един журналист не дойде да ме попита във връзка с това, което става в града. Дали е правилно, дали нямаше друг начин да се решат някои проблеми или дали онова, което се прави, трябва да се прави в този град. Не, че аз ще го решавам, но поне моето мнение имаше някаква тежест в годините, които бях управлявал и доказах, че този град може да бъде прекрасен, красив, чист, подреден, но естествено човек омръзва. 16 години бяха твърде много, омръзнах на хората и те дадоха своя вод, къде е на сила, къде е с убеждение, къде е с плащане, което на всички им е ясно, но се получи нещо много хубаво. Те разбраха каква е разликата. Разбраха, че от всеки човек кмет не може да стане. Това е призвание. В Америка това е образование. Там ги подготвят за кметове на съответните населени места, докато при нас всеки се учи в движение. Когато ти се научиш в движение, естествено, ако се добър, гледа да те махнат, защото това до голяма степен пречи на някои хора. Това, което доказва за пореден път, че моето присъствие в този град като някакъв фактор е пречка, го доказаха и нещата, които се случват в момента през предизборната кампания. Видяхте, че се получи едно обединение, което изключително, мога да го кажа, анти-Георги Иванов. Обединение на политически сили, които до вчера не можеха да се гледат, днеска се обединиха в името на какво? Аз задавам въпрос. В името на какво? Нека да остане отворен. Всеки да си го обясни. В името на какво? И затова моето присъствие тук, вследствие на